Здравейте, приятели! Днешното видео ще ви покажа как тази година за мое очудване побудил. Ето будила. Вижте го, побудил, има листна въшка. Ето вижте мравчици как работят. Само. Ето будила. Вижте. Ето. Мравчиците усърдно работят и принасят. Който казва, че мравките не принасяли листната въшка, ето вижте. Вижте сами как се ги принасят, грижливо си я подреждат. Ето. Ето. Целият будил е в листна въшка. Ето до него ми е лозичката. Ето. Лозичката. Ако този будил го нямаше, сигурно лозичките щяха да са. Тук ми е ябълка, имам, нали, малко дръвче. Ето по него. Листна въшка няма. И тук няма. Будила е фул. Ето е добре, че е будила, че иначе тук ще изде гамжило сигурно. Да. Това беше за днес от мен. Да видите поне за какво става. Значи и по коприла също забелязах. Значи годините стават все по-странни. Поне по мое наблюдение. Какви или не неща се случват. Чао за сега от мен. Благодаря ви за отделеното време.